Здравейте, приятели, в новото им видео и днес ще ви покажа как лесно да вземете гориво. Така, в Кено знаете, че едно гориво се зарежда за 3 минути, максимум е 75. Така, ако ще съберете повече гориво, това, което аз ви предлагам, има Team Competition. В него, като играете, и ви дава по няколко награди, ако сте спечелили. И както може да видите, има много награди, които са гориво. Примерно тук се получава 15 гориво, 3 купона за 15 гориво, което може да продадете също струва доста пари. Но това примерно да са ви 45 гориво. Ето тук има още 45, така и така и така. И пък само един път да се пуснете, ви отнема точно 16 гориво. Тук това букет аз го играя само като има повече време, защото първо тук се чака, тук се съберат хора, ако не поканиш приятели. Някой път се чака по-дълго, някой път по-малко. И другото, което е, ти все пак трябва да правиш 8 състезания, нали, за да можеш да имаш 8 победи най-много. И нека започваме. Само аз се видях, че този човек с Мерцедеса на първото състезание му падна оная гума отзад. И така, за да не стане някакво объркан точно за това, тук пише времето горе и резултата. Като изтече времето, свършва състезанието, зависимо колко състезания сте направили. Когато правите състезание, може да прескачате от един човек на друг или нещо такова. Имате по 2 състезания и трябва да карате подред. Примерно, единството, което може да направите е да спестите гориво, напоследък около един път и го бидете вече много бърз, да не се пробвате втори път. Ето, примерно сега тук пише, че сме 16 на 16, това е равенство. И аз имам 4 победи, все пак другите са с 500 коня повече от мене. И нека видим какво печелим. Излизаме от отбора. И при равенство печелим само едно, но ако спечелите, в Кено печелите по 4, 5 или повече. Аз си вземам наградата и сега ще покажа и следващия начин за печелене на гориво, който е бърз, би трябвало всеки да го знае, но аз съм длъжен да го кажа. Отиваме в маркета, отиваме на купоните и тук вече може да изберем колко гориво искаме. 5 гориво, 10 гориво, 15 гориво, мисля, че повече няма, няма повече. И ето тук даже може да ги продадете. Примерно, ако имате, може да ги продадете. Вижте колко струва само едно такова. Ето тук може да си купите, това е много е скъпо, но ако толкова дълго се налага, може да си вземете оттам. В Кено, усетите издачи, аз за друг не се сещам. Ако вие се сетите, пишете в коментарите. И ако искате следващото ми видео да бъде как да събираме лесно зелени и да покажа някои неща, които може би до сега не знаете, абонирайте се, харесайте видеоклипа и чао и до скоро!